Кажи сега твоя коментар за изборите. Бойко такова, даде малко повече палачинки и баници. Даде кюфтета, кебабчета, големи оркестри, бе, човек. Да, и изкара, гледай сега, 50-60% е вътре в далаверата. За 5 години пак ще има далавера. Ма не, убили ги сега, ГЕРБ убили ги. Уби ги, всичките ги оттрапало, човек. Нали? То и биба майката от всякъде, човек. И то пък оня вашия, как беше това, оня червения, как беше? Аз не съм червен нещо. Серго бе. Та колата каква е, да не кафява, бе. Колата няма значение. Няма ли? Да накарат да се разсмеят. Ама Серго трябва да си годи, майко. Това вече държавата вече е в разруха. Всеки краде по малко. Поне Бойко да дойде малко да бутни от тук, от там. Тираджийската разреши като на първа разреши едно закъсала каручка, разбираш. Все едно магарето усъкатяло, да няма лошо е. Хубав, тако ще виж какво сони имаш, бе. Гледай. Бойко ще дойде и ще оправи за 5 годинки и ще оправи нещо. С хубав, откъде е, и тук тако, той ще оправи далаверата доста. Ама не Цветанчо малко боксува с правосъдието. Бая са го стиснали унес горе с тогите, разиш. Явно не си изимал тако, не си изимал 5000 евро, разиш. Тъй да тако. Ма нека него да го освободят малко. Сега за ГЕРБ ще гласуваш вече само, нали? Ще гласуваме, Кажи сега, кой ти дава най-много пари? Като те види? Те като ме видят от ГЕРБ, ама виждат бе, човек. Ела така бе. Пилета ти купуват да едеш? Да бе, има бе. Нали? Има и пиячка има. Нека да има бе, човек. Бойко да е жив и здрава, да малко да тръгне тъста лига, не разреши. Дори и коня да умрял, ама да разработи работата бе, човек. Да разработи работата. Да тръгне напред. Поне в Европейския съюз. Те с червените малко да ги намалят. Защото и те горките, и те не са наяда. Колко 45 години лапаха мангизи. Лапат мангизи. Вече Серго да се учат да изберат някой по-така, по-вталена. Тъс Масларова пък тя изяде някъде 14-15 милиона. Тя умря, бе. Кога, бе? Не, бе. Стига, бе. Не да лъжи. Аз ми е любима, тя ако ми падне, ще го праскам такова, като сватбарска кола, бе. Ще го праскам толкова, че докато и засвират лагерите, разбираш. Не умрала, тя горката е такова, бе. Много излапа, много мангизи и не даде нищо на социално слабите и те зато умират хората, бе. Нека Бойко да тръгне малко. Малко да тръгне. Може и на патерици, може и да тръгне малко напред, за да стане някоя далавера. Той иначе друго няма, майко. Друго няма, бе. Те покрай него доста хора има. Малко трябва да ги прецеди вместо 15-20 човека да избере, ама 10 дето ще влязат вътре там, дето ще гласуват в такосто, бе. Какво беше то? На Брюксела, на Брюксела да дадат малко пари, бе. Брюксела ще даде програмна работа. Това твой човек ли, бе? Да. Цигане ли? Ромче? Цигане? Гербаджи, бе. Само гербаджи сме. Да. Викам да не е Рома от такост от балата, бе. Ще имаме после каторническа работа. Ще навържат с букаиба. Айде да те черпят 2-3 бири. Нали? Мали? Така, нека Бойко да... Само за ГЕРБ да си. Да, бе, виж, оня 20 стинки не ти даде дето снима. Който е? Оня дето снима. Оня ли? Той малко педерат е. Добре, само ГЕРБ, нали знаеш вече? Гербист, да, бе. Бойко, ама нека да избере 10 човека, де че влядат вътре в далаверата. Моля се да ти каже, шампиони да са, не да са нещо такова, разбиш. Добре, айде че шампион да изтразнявам. Къде, ла? Стигай ти, ла. Бая виж колко... ти си разбиш. И беше циганки. Циганки и беше, ла. Не. Айде, стига сега. Айде, навлизаш много в такова, в сферата на политичи. Дано Бойко, но ти кажа. Десет да изберем нещо да такова, майко. Да такова, Бойко. Не само да се облича в ония костюм,
да така, виж, он е бърка вътре, виж го, гледай, 20 Той е хиляди. мой човек, бе, да взема пари има много, колко ще вземе? 20 хиляди евро, нека да вземе. 5 хиляди да вземе, той му трябва, бе, човек. Паралия да е, вече. Нека те след 5 години пак да дойде Бойко, ама да оправи. Не само да ходи по магистралите, ама да оправи на хората. Добре, добре. Айде да ходя бирата, черт. Айде, де ще